Ето го и моят човек. Отца. Тана. Say hi to Bulgaria. Yes. Hey, Bulgaria! И отново здравей, България. Днес във Facebook получих един коментар под едно видео, на което изпълнявах мъртва тяга. И коментара беше под формата на въпрос. Беше зададен от Митко Халачев от Русе, който беше състезателен културист в близкото минало и в момента се още продължава да се упражнява, така да се каже. И коментара се състоеше в следния въпрос на практика. Дали съм запознат с терапии, които повлияват възстановяването на колене и премазани прешнени. В началото не изтълкувах, както се полага, така да се каже, въпроса и помислих, че касае конкретно изпълнението на движението, но след това, като зададох още един въпрос, нали, какво точно има предвид, той ми каза, че вследствие на тежките тренировки в миналото, той има различни повреждания в ставите, които в момента го спират и го карат да се замисля как да изпълнява определени неща. И си помислих защо да направя видео, в което да споделя моите идеи, опит и знание в сферата на превенцията от травми, в пострехабилитацията и рехабилитацията. Както отговорих и на него в материала, който може да видите на стената във Facebook, на Станислав Събев, под едно от видеята, беше, че любимото лечение, което обичам да предприемам, това е превенцията. Правилно, постепенно и постоянно да се натоварват ставите, мускулите и сухожилията с тежести, които да бъдат логични и закономерни, така да се каже. И какво би представлявало това? Това е когато прогресираме с така наречения кайзер метод или опитваме всяка следваща седмица на седмица да станем с 1% по-силни, отколкото сме били в предишната тренировка. И това, важното е за колко време може да продължи. Най-често, специално при мен, аз съм на 36 години и тренирам от 26. Този период е определено между 4 и 6 седмици, когато почна да тискам малко повече, вече наистина усещам, че започва да се обаждат различни травми, различни болешки, други места почва да стоят по-твърди, по-стегнати, схванати и тогава знам, че просто е момент да прехвърля на нещо друго. Основната превенция би била именно умно подреждане и организиране на тренировката, първо място, работа с тежести, които действително могат да бъдат контролирани с мускулната и скелетната ни система за определения зададен брой повторения. И разбира се, на трето място, адекватното количество почивка, сън или просто в страни от залата. Напоследък в мрежата Кирил Танев, нали, коментира, че не е съгласен с това единствено 4 пъти да бъдат тренирани през седмицата, защото той смята, че може да бъде изпълнено това и по друг начин. Като примерно да има период, в който конкретни пауърлифтинг тренировки се изпълняват, след това обаче ние може да тренираме и повече на брой пъти или с по-висока честота. Което само до някъде е така, поне от моя опит, и причината е, че колкото по-напреднали ставаме и ако свържа това с темата, за която казах преди малко, с постоянното увеличаване на тежестта, се случва така, че в един момент, ако ние наистина тренираме здраво, качествено и успяваме да пристигнем близо, ако успяваме да достигнем близо до пределите на собствените възможности, то нуждата ни от възстановяване става много по-голяма. С други думи, ние можем да тренираме 5 или 6 или 7 пъти в седмица, но съответно тогава натоварванията ни ще бъдат по-малки. Или наобратно казано, ако вие го правите съответно и сте напреднали повече от 4-5 години системни постоянни тренировки, организирани от някой специалист или вие самите сте наясно какво правите, биха ви довели до ситуация, в която нивото ви на трениране просто ще изисква да го направите. Това нещо. Това е от една страна, как се комбинира с тренировките. От друга страна, храненето е от много голямо значение, особено не само макроелементите, а и микроелементите на храната, различен тип минерали, витамини,
желатин, както споменихме там, който способства за образуването явно на колаген, уякчава тъканите и ставите. Но да, за да мога да направя финал на това видео, което наистина да бъде полезно, защото Митко вметна, че мускулите стават силни по-бързо, отколкото сухожилията и ставите. И това е така. Сухожилията по-специално, те просто догонват малко по-бавно, но това не е толкова ясно изразено при натурално трениращите културисти, пауърлифтери и спортисти, които тренират умно, но ако все пак контузия в сухожилието се появи, няма да ви препоръчвам някакъв суплемент или специална формула, а по-скоро да отделите време за рехабилитация с упражнения, чрез движение, с много-много бавно темпо. Защото точно бавното темпо стоварва повече напрежение върху сухожилията и ставите. От друга страна, друг въпрос, който получих през миналата седмица, беше за травмите. Едно момче каза, боли маралото, боли малаката, боли на всички тия неща, колкото по-изчистен става. И моя съвет беше, учи се от болката. Тя е твой учител. Виж какво си правил, за да стигнеш до тук и да получиш тая болка и прави обратното. И мисля, че точно това е, с което искам да ви оставя за днешното видео. Сигурен съм, че всеки ще извлече нещо полезно от него. Тези от вас, които не успяват да извлекат или не са намерили своя отговор тук, моля да зададат в коментарната секция под видеото техните въпроси и ще направя всичко възможно да образувам, да заснема отговор и да ви го представя.